за който има над 50 мача в своята кариера. Триболе. Трима на двама. Триболе успява да освободи от Пламен Димов. Намира Томислав Йорданов. Той има шанс да стреля с десния крак. Много важна намеса на Фигейредо. Триболе, притиснат от Цветков и Ивей. Сапок успява да намери младежкия национал. Той Камара. Топката стига до Сърка, който може да стреля с десния крак. Прави го. Томислав Йорданов обаче успява да владее. Отново стреля 2 на 0 за Берое. Томислав Йорданов успява да отбележи своя втори гол за Зарали, след като успя да се разпише и срещу Черно море, отново тук във Варна. И първа победа при гостуване от доста време насам. Отново поглед към ситуацията. Недобре изчистената топка. Удара на Серкан, който първоначално бе блокиран. А впоследствие Йорданов успя да овладее с достатъчно хладнокръвен и силен изстрел. Успя да преодолее Фигейредо. Бързо приключи разглеждането на Йорданов към Мара. Сега Серкан може да комбинира с меча, в крайна сметка намира Спас Георгиев, пред когото има пространство и може да центрира. Прави го Томислав Йорданов! 3 на 0 за Берое! Изключително ефективен Берое днес, изключително опасен в атака. Изключително ефективно наказва всяка една грешка. Вижте само колко далеч бяха централните защитници от Томислав Йорданов тук. Като всеки един уважаващ себе си нападател, именно в това пространство се бе настанил той. Но наистина недопустимо голямо разстояние между Цветков и Пламен Димов. Отстрани се, дочи репликата без експерименти, завърши си хеттрика, да видим дали ще стане сега. Томислав Йорданов, още един гол за Берое, 4 на 0 за Зарали и хеттрик за Томислав Йорданов, който със сигурност ще запомни днешната среща. Нещо любопитно, което мога да ви споделя, уважаеми дами и господа, че Томислав Йорданов бе заявен за смяна малко преди да вкара втория си гол. Сега Калоян Кръстев и Ромарио също така са край страничната линия, готови да влязат.